Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Ледът се пропуква, както винаги, изненадващо. Заместник главния прокурор Сарафов поиска оставката на заместника си Ясен Тодоров, наричан пажът на Гешев, а Алексей Петров, същият Алексей Петров, поиска оставката на Гешев. Борисов предложи празни квадратчета за министри в едно правителство на Мария Габриел, вероятно, само и само да сформира правителство с Продължаваме промяната Демократична България, което, ако не стане, може да бъде правителство на коалицията Магницки, която ще избере нов Висш съдебен съвет, който пък ще избере приемник на Гешев. Изглежда конспиративно и малко сложно, но само преди седмица изглеждаше фантастично невъзможно Сарафов публично да критикува Гешев. За всичко това след малко. А днес Европа празнува своя ден на мир, обединение и благоденствие. Виждате, председателката на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен за пръв път е на предварително обявено, а иначе четвърто знаково за бъдещето посещение в Киев. Зеленски постанови и Украина ще празнува на 8 май, както и другите европейски държави, победата на съюзниците над нацизма. А на 9 май Киев ще празнува Денят на Европа. Зеленски освен това обеща днес Русия да бъде победена както хитлеристка Германия. Заслужава си да бъде припомнено, че Германия подписа капитулацията си на 7 май 1945 година, капитулация, която влизаше в сила на 8 май. Но Сталин настоява това да бъде повторено като церемония на 9 май, за да бъде използвано пропагандно и до днес от Кремъл. Подобно на Сталин, който не желаеше да признае важната, дори решаваща роля на военната, техническа, дори хранителна помощ за Съветския съюз от съюзниците му Съединените щати, Канада, Великобритания. Така и тази година, като Сталин, Путин за пореден път открадна пропагандно празника и инструментализира почитането на Втората световна война, за да оправдае агресията. Путин днес събра на Червения площад всичко на всичко 6 диктатори и автократи от бивши съветски и азиатски републики плюс Беларус. Путин повтори реваншистските си нападки към някогашните си антихитлеристки съюзници държави, като ги обвини, че са започнали войната срещу Русия, искали да унищожат не само Русия, но и семейните ценности по света. Путиновата Русия е в безпрецедентна изолация, защото вече е ясно, че една от двете държави, подпалили Втората световна война, Русия, днес отново е в ролята на кървав агресор. Този път срещу Украина, точно както на времето Сталин се споразумя с Хитлер да нападнат Полша. На тази снимка виждате подписването на споразумението Рибентроп-Молотов. И за да са пълни сравненията, тази нощ Путин обстрелва безуспешно с ракети града-герой от Втората световна война Киев. В България руската пета колона се организира, за да имитира това, което дори Путин забрани. Манифестацията «Безсмъртен полк» забранена е в Русия, защото десетки хиляди са новите снимки на жертви в Украина през последната година и половина. Ето до каква комична алкохолна деградация стигна традицията в Русия, начало с портрета на Андропов, бившия шеф на КГБ. Мы проплыли в ближайшем водоеме с ледниковой водой, с лагами, с портретами наших фронтовиков и ветеранов войны. Бессмертный полк России! Ура! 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 Как стана така, че в България столичната община не е разрушила все още паметника, наричан Моча, символизираш най-мрачните години на съветско ретроградно господство в България. За това ще говорим с адвокат Петър Славов, бивш депутат, част от групата за натиск. Добър вечер. Здравейте, адвокат. И честит Ден на Европа. Благодаря на вас също. Но с вас, разбира се, ще говорим по други много важни теми, както и с Манол Пейков, издател, депутат от Продължаваме промяната, Демократична България. С него ще коментираме това, че изтичат последните възможни дни за спасяването на символа на Пловдив, панаира. Възможност да бъде приватизиран с любезното съдействие на ГЕРБ и БСП, отцепници от руския консул града Гергов, наричан още Свинария от Маноле. Протест, както виждате, по този повод ще има утре. С Манол Пейков ще говорим и за шансовете за правителство на ГЕРБ, на който
на ГЕРБ, президента Румен Радев ще връчи мандат на 15 май. Борисов вече започна с хвалби за най-супер кандидата за премиер, най-вероятно Мария Габриел, наричана еврокомисарката Мария Габриел, наричана от Татяна Дончева една от брюкселските снахи, с много любов, разбира се. С Манол Пейков ще говорим, разбира се, за Турция и за Украина, за определението му за Костадинов, за това, че президентът Румен Радев, обявен за руски агент на влияние, заклейми забравеното от времето на Тодор Живков чуждо поклонничество. Това, вероятно, накара Радев да не спомене НАТО в речта си за празника на българската армия. Но ще говорим и за това, че повече не може така. От смъртта на Милен Цветков, делото на чийто убиец съмнително се мутае, през смешната присъда от 20 години за двойния убиец и наркопласьор Семерджиев, до последната трагедия през този уикенд, момче и момиче, които щели да се оженят, бяха убити на тротуара от лудокаращ шофьор. А на следващия ден, ето го този павиян шофьор, се качи на изход на метрото София. Проблемът с некачествено взетите кръвни проби на Семерджиев, над когото, знаете, имаше полицейски чадър, този проблем се повтори и през този уикенд. Полицията скандално първоначално не е настоявала за кръвен тест на двойния убиец, защото полевия тест бил отрицателен въпреки показанията на свидетелите за неадекватно поведение на шофьора, който, впрочем, след това е поискал доброволно да му бъде взет кръвен тест, който е бил отрицателен. Но така или иначе, вината на депутатите, на МВР, на прокуратурата и на съда е основната причина за да продължава кървавата жътва по българските пътища. Оправданието с българския чип е невалидно. Системата носи вина. От смъртта на Милен Цветков през Семерджиев до невинното момче и момиче през уикенда, така не може да продължава. За това ще говоря утре с Бойко Рашков, бивш вътрешен министър, в четвъртък с Владимир Тодоров от Асоциацията на пострадалите при катастрофи. Казах ви в самото начало, има неочаквано, дори шоково развитие в българската темида. Открит конфликт между главния прокурор Иван Гешев и неговия заместник Сарафов, който е шеф, знаете, на националното следствие. Повод е бутафорният взрив срещу колата на Гешев, за чието противоречиви факти Сарафов каза в изявление пред БТА, че не може да носи вина и върна Сарафов горещия картоф към Гешев, като го попита защо е мълчал една седмица за явно неверните твърдения. Но много по-важното е, че Сарафов казва, че Гешев трябва да излезе от полето на политиката, където прокуратурата е нагазила дълбоко. Той прави важното разкритие за Сарафов, говоря, че лично Гешев е изпратил чрез наричания негов паш Ясен Тодоров митичния израелски експерт на мястото на експлозията. Важното в думите на Сарафов е това, че той опроверга всички твърдения на Гешев, че главният прокурор нямал пълната власт в прокуратурата. Явно Гешев се меси до последния детайл в разследванията. Много е интересно, че Алексей Петров, чиято лобистка сила в парламента се видя при оттеглянето на засягащия го закон за зелената карта, Алексей Петров поиска оставката на Гешев. Още по-интересно, и за това ще говорим, Сарафов, като говори за политическа намеса, какво има предвид? Например, делата КТБ, делата срещу Бобокови, срещу Огнян Донев, изобщо цялата тази серия от явно политически дела. За Цветанов, разбира се, също се сещам. Интересното е, къде са сега Слави Трифонов и Костадинов, така наречения Копейкин, които в първите минути след явно неверните новини говореха за атентат срещу държавността. Още по-интересно е да се попита, както направи Миролюба Бенатова, защо BTV, Нова телевизия и БНТ гузно смачкаха в новините си фактите, които бяха изнесени в парламентарния контрол от служебния вътрешен министър Семерджиев, факти, които доказват, че взрива много вероятно е инсценировка. За всичко това и за изненадващото посещение на Гешев в Нью-Йорк, както и за разкритието на БРДБГ, кои са някои неслучайни магистратки, демонстрирали в защита на Гешев, но станали известни с бруталните си козметични корекции. За всичко това ще говоря с Атанас Чубанов, главният редактор на БРДБГ. Добър вечер!
господин Чобанов, колега Чобанов. От световните теми, които ще следим много внимателно, е какво се очертава на изборите за президент и парламент идващата неделя в Турция. Както виждате, води опозиционният лидер Кылычдароглу пред Ердоган, но напрежението е изключително голямо, защото залогът е много голям, бъдещето на свободна и светска Турция. Ердоган в последния си, ето го, голям митинг нападна отчаяно Кылычдароглу с долни обвинения и случайно увеличи с 45% заплатите в администрацията, което беше определено като политически подкуп. Тези действия на Ердоган доказват слабостта му, която се вижда не само от мобилизацията на опозицията на тези кадри и митингът на Кылычдароглу. Слабостта на Ердоган си личи и в това, че на страната на опозицията са младите хора, които със сигурност не искат да живеят в Турция на Ердоган. Ето няколко секунди от една песен, станала много популярна сред младите тези дни в Турция. Те пеят «Ще сложим край на делата на Тайип Ердоган», разбира се. В петък с Ибрахим Карахасан ще коментираме последните данни на социологическите проучвания в Турция и сценариите за след изборите. Това е нещо като химн на опозицията в момента в Турция. И тъй като на това място в емисията понякога говорим и за чистотата на въздуха и обикновено за София, колегата Гриша Атанасов с тъга си припомня във Фейсбук миналогодишното Гергьовденско чудо. Миене на улици в прословутите малки квартални улици на София. Тази година няма чудо, дори можеше вчера да се види как със скорост цистерни имитират миене на булевард Цветан Лазаров, но пък заплащането си е истинско. Ето и прогнозата за времето на фона на кадри на живо от Мюнстер. Забележете, на преден план е един щъркел, далечината още няколко. С поздрав към всички, които гледате в чужбина денят на живо и на запис, да кажа, че в България ще има валежи главно в западната половина на страната, по-значителни през нощта и сутринта в югозападните райони. След обед дъждът ще отслабва и ще спира над източна България и там облачността ще се разкъсва и намалява. Минимални температури тази нощ 4-9 в София, около 8. Максималните утре ще бъдат между 12 и 17 в София, около 12 градуса.